Велизар Шаламанов, бивш министър на отбраната, заедно с полковник Вили Сцуров, председател на Съюза на офицерите от резерва Атлантик. Здравейте, господа, добре дошли в нашия ефир, макар и от разстояние. Добро утро. Добро утро на вашите зрители. Благодарим за поканата. Здравейте на вас, господин Цуров. И двамата ви чуваме добре. Надявам се връзките да устоят до финала на нашия разговор. Първо да започнем с това решение на Министерския съвет за участието на военни кораби и военнослужащи в операцията на противоминната военноморска група в Черно море. Какво означава това? Колко повече ще се засили сигурността в нашата акватория? Защо това решение е необходимо? Ако разбира се, смятате това за правилна стъпка, заповядайте. Господин Шаламанов, давам думата първо на вас. Да, това решение е в съответствие с българската конституция и то е в резултат на подписания меморандум още януари месец между България, Турция и Румъния. И наистина с активирането, първото активиране на тази противоминна група в Черно море, се повишава сигурността на корабоплаването. Нека не забравяме, че именно благодарение на инициативата на нашите три страни беше осигурен коридор първо за нас, България и Румъния, но и за Украина, за износ на жито, както и за други търговски операции. И не на последно място, активирането на тази група показва ново високо ниво на взаимодействие между нашите три страни, а развитието аз лично виждам в това противоминната група в Черно море да бъде все по-тясно свързана с НАТО като цяло и това да доведе до активиране на Центъра за морски суверенитет, за морска сигурност в Варна, като елемент от системата за командване и управление на военноморските сили на НАТО. Добре, господин Цуров. В допълнение на моя колега искам да подчертая за обществеността малко детайли към тази група. Тя беше инициирана от страна на Турция и беше подписана от генерал Запрянов, сегашния министър на отбраната, като заместник министър тогава. Тя включва няколко корабна група, която в рамките на 60 дни ще може да извършва операция годишно. Но тези 60 дни са разпределени по 15 модула по 15 дни, тъй като знаем, че кораби трябва да се презареждат, трябва да се реновират някои неща. От друга страна, управлението на тази група ще се извърши от комитет, който включва началниците на военноморските сили на Румъния, България и Турция. И ще се вземат решенията на общо основание, тъй като развитието на военноморските сили на трите държави е почти еднакво. Искам да допълня тук, че в сряда се взе едно решение от Министерския съвет за квотите, които могат да участват от страна на България. Това са 10 военнослужащи и до 5 кораба, тип фрегата до 153 души или тип противоминни кораби до 50 човека. Както казах, целта на цялата операция е да се осигури коридор търговски в промишлените райони в Черно море, които са неутрални, които са извън нашата териториални води, да. И за да може корабоплаването да бъде свободно за износа на зърно от Украина, за износа на стоки от България и от другите държави. В последно време украинското министерство декларира, че в Черно море паритетът горе-долу се е изравнил с корабите на Руската федерация и корабите на Румъния, България и Турция, благодарение на тяхните специални сили, тъй като те показаха на една конференция преди месец, може би, на платформата за Крим. Там присъстваше инспектора на украинската армия, адмирал Воронченко, и те декларираха, че около 33% от флота на Руската федерация вече може да се смята за негоден за използване, в някои случаи унищожен. Заслуга за това са имали основно украинските специални сили, тъй като знаем, че украинският флот още в началото на войната беше ликвидиран. Сега, още малко искам да влезем в детайлите. Господин Шаламанов, ако трябва да продължим това, което сподели до момента и господин Цуров, да влезем още в детайли на действията на практика на тези военнослужащи и военни кораби в Черно море.
Господин Цуров заговори да се освободят тези канали за износ и внос към България и не само. Какво още обаче, да си представим какво ще правят тези наши военнослужащи там? Спекулира се периодично с това. Естествено, най-важното, което виждаме, е именно това, че се засилва взаимодействието между Турция и България и Румъния, и то в извън нашите териториални води, както посочи полковник Цуров. Това е гаранция не само за търговския флот, но и за всички други икономически дейности в изключителната икономическа зона на България, което е важно. Знаем, че тя беше нарушена с макар и фиктивни руски учения за много дълъг период от време. Това позволява като сътрудничество да бъде засилена цялостната ситуационна осведоменост за развитието на обстановката в Черноморието. И наистина с взаимодействието между нашите екипажи, които биват изпращани, вървим към една наистина задълбочена форма на сътрудничество, която може да доведе до това, което беше повдигнато като идея от Румъния за една постоянна съвместна флотилия в Черно море и след приключване на войната тя да бъде наистина и под флага на НАТО. Искам да обърна внимание на нещо друго, извън това решение на нашето тук правителство. Вчера Зеленски направи едно обращение в социалните мрежи, където между другото обвинява Русия, че оказва натиск върху държави, за да не участват следващия месец в Швейцария в срещата на високо равнище на НАТО, посветена на усилията за слагане на край на войната. Склонни ли сте да приемате това твърдение за реално, за факт? И възможно ли е да се поддадат държави и членки на Алианса на този натиск? Към кой е въпрос? Към господин Цуров. Хайде към господин Цуров, след малко се връщам отново към вас, господин Шуманов. Добре, извинявам се, че се намесих. Нищо. Въпросът е, че руската хибридна пропаганда действа по всички канали и няма да се очуда, ако някои държави в НАТО частично се поддадат на това внушение. Но искам да подчертая, че да допълня също доцент Шаламанов във връзка с тази многонационална противоминна група, която се организира. Както знаем, и нашия министър-председател инициира по-голяма активност в Черно море. Но аз очаквам за бъдеще да се инициира и по-голяма активност на територията на България от многонационални формирования и съвместни съоръжения, тъй като инвестицията в това е много ценна, особено в този момент, когато ние отделяме 2% от брутния вътрешен продукт, има държави като Полша, които повече от 4% отделят, които са имали проблеми в Втората световна война. В случая офицерите, които се изпращат тази многонационална група, това са на експертно ниво, това са високо квалифицирани морски офицери, които се занимават пряко с тази дейност и могат да осигурят нещата до край. Що се отнася до срещата, която ще предстои във Вашингтон, във Вашингтон, Русия във всички случаи ще се стреми да дезорганизира и да накара много от държавите, те няма да спрат, но да забавят своето мислене в кавички по отношението на предоставяне на оръжие на Украина и начин на негото използване. Много смешно звучи тезата, че оръжие, което се предоставя, трябва да бъде използвано при предназначение. Това ми звучи, купете си кола, но и карайте само в нашия квартал, което е малко странно. Доколкото знаем по картата на правата на човека и защита на международното право, нещата се решават, стреля се срещу този, който стреля. Господин Цуров, за секунда само отварям една скоба. Парламентарната асамблея на НАТО тук в България прие една декларация, която е с препоръчителен характер, важно е да се уточни това. Да. Именно тези западни оръжия да бъдат използвани за атака по руски цели. Това беше предложение, лансирано от генералния секретар на НАТО Йенс Столтенберг. Тази забрана да бъде отменена.
Има отговор обаче от Путин и то е следния накратко. Ще има глобален конфликт, ако Украйна атакува Русия с западни оръжия. Как ще се развие този въпрос? Изобщо кои държави членки на НАТО биха предприели такъв ход за отмяна на тази забрана? Ние сме слушали много такива закани и много такива учения на ядрени тактически оръжия и други. Но ако някой е служил от по-старото поколение Варшавския договор, ще разбере, че такива учения са строго секретни. Щом сега се явяват и по телевизията, и по медиите, означава, че това е само заплахи. Те не са реални според мен, тъй като силният никога не казва предварително какво ще направи. Докато слабият предварително почва да казва, да формира обществено мнение, да действа върху съзнание. Добре, добре. Няма логика да не се стреля по обекти, от които се стреля. Това е в световен мащаб и ясно Израел го доказаха. Така че аз мисля, че Украйна един ден ще го докажа. Добре. Господин Шамаманов, на линия ли сте все още? Да. Добре, да. Дайте ми един бърз коментар по отношение на тази декларация за отмяна на забраната да се ползват западните оръжия за цели, за руски цели. Тази декларация е изключително важна, защото тя показва високото ниво на съгласие сред парламентаристите, които наистина имат ключова роля при демокрациите. И тя е една подготовка към взимане на суверенните решения на всяка отделна държава, но показва духа в НАТО. И полковник Цуров много ясно заяви, че естествено Русия разчита на дезинформационни операции, на специални информационни операции, на хибридни заплахи с цел да разстрои процеса на взимане на решения в страните от НАТО. Но това, което наблюдаваме последните години, е една консолидация и постоянните заплахи с ядрено оръжие, с глобална война, в никакъв случай не показват сила, увереност от страна на Кремъл. Показват точно обратното. Това, че Съединените щати не са заявили директна подкрепа за използване на предоставеното от тях оръжие, всъщност е точно свързано с ролята Съединените щати да са основен гарант, така да се каже, че Русия няма да използва ядрено оръжие. И това е ролята на САЩ, на Китай, но много други държави, над 10 държави в НАТО, са снели ограниченията и естествено единственият начин да бъде противодействало на руската агресия, на терористичните удари от руска територия, е като бъдат поразявани тези оръжени системи. Откъдето се стреля и атакува. Разбрах тезата ви и на двама ви господа. Финален въпрос. Моля ви с едно изречение. Путин е готов да спре войната, ако се признаят настоящите линии на бойното поле. Ще проработи ли тази идея на Путин? Към кой? На Путин. Тази идея, според мен, няма да проработи. Това е поредната хибридна заплаха, тъй като украинският народ вече се създаде своя дипломат, това е украинската армия, а украинската армия, тя ще бъде до край вярна на украинския народ. Господин Шаламанов, вашето финално изречение? Естествено няма да проработи. Това беше очаквано развитие, но именно неуспеха и на този подход на президента Путин ще покаже, че единственият изход към траен мир е пълно изтегляне на руснаците от суверените украински територии и след това започване на нормалния процес на възстановяване, на преследване на военните престъпници и съответно Русия да плати за нанесените щети и страдания на украинския народ. Благодаря ви, господа, още веднъж за това, че приехте поканата да вземете участие в ефира на Твоя ден. Ще ви очакваме в студиото следващия път. Реклама сега, уважаеми зрители. Веднага след това прогноза на Министерството на финансите. Законът за еврото може да бъде гласуван до края на лятото от парламента. Наши гости ще бъдат икономистите Михаил Кръстев и Румен Галабинов.